Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Зандър Екс Въпрос и това е едно ревю на моят YouTube канал. През повечето време ще се занимавам главно с качването, както искате го наречете, качването или снимането на Майнкрафт. Ще правя готини поредички, може понякога, но малко вероятно да снимам на някакви други игрички, защото Майнкрафт доста се ми кефи. И смятам за напред да правя клипове, разбира се, за Survival и така нататък. Разбира се, сега ще ви покажа този синглплеер сервер, да не останете недоволни от първо впечатление. Ето тук доста малко съм се развил отгоре. Но отдолу сега тук ще разберете какво се крие. Добре, това е един честрум, направен от мен. И ето има стъкла да гледат пред вратата какво има и така. Дърт. Тук слагам дърт, тук слагам кабел, тук слагам дърво, тук слагам храна и тук слагам сидове. Добре. Отвън имах градинка с шугаркейн, която ще ви разведа и отвън. Ето, това е моята градинка на шугаркейн. Не е много голяма, но пак става. Това е един мост, направен от мен. Да минавам през водата. Това е моята градинка. Това тук са моите крави, моят източник на вода. Ето тук имаме брони, копал съм малко. Добре. И това е общо взето за мен. Така. И добре. Това беше от мен. Надявам се да сте се забавлявали. Да. И чао, чао.